Ние ще ви покажем. Здравейте хора, аз съм Лего Ninjago Studios и ние ще ви покажем моето ново Лего, което е... Това е неговия номер 10448. Вижте. Така. И Легото е... това. Вижте. Сега ще преминем към човечетата първо. Ето, това са човечетата. Това е Зейн. Вижте, чакайте да фокусирам. Ето, това е Зейн. Тук, ето така ще му. Вижте, тук му е отзад бронята. Сега ще ви покажа без маска и без броня. Оп. Ето го и него. Сега ще ви покажа с другото лице. Ето го и него. Сега ще го оправя. Фигурка, която е Дублон. Ето го и Дублон. Вижте. Сега ще ви го покажа по-друго. Ето го без каска. Ето го и с другото лице. Сега ще ви покажа Кланси. Ето го и него. Вижте. Така изглежда Кланси. И сега е ред на другите работи. Вижте, това е на Кланси метлата и кофичката. А това са на Дублон мечовете. Ето го и меча на душите. Ще ви го покажа и другия меч. Ето го и другия меч, който е с Скай. Нека преминем към... Вижте, това е на Зейн. Ще ви покажа как ще изглежда върху него Зейн. Вижте, от тук стреля разни работи. Тук се държи и така изглежда отзад. Ето. Сега ще го видите с Зейн отгоре. Ето го и с Зейн. Сега ще покажем най-интересната част, която е корабът, т.е. бойният цепелин. Ето го и него. Тук има нещо като глава. От тук се стрелят. От тук се стреля. Ще ви покажа после как. Вижте, тук са нещо като шипчета. А тук правим така. Тук гребе май. От тук. Вижте, тук е котвата. Ето така ще ви покажа. Ето вижте. И от другата страна има също котва. Сега ще покажа. Ето това. Хвърлят го от корабът и така. От тук изстрелват. Ето тук е рулят и тук управляват бойния цепелин всъщност. Тук горе е цепелина. Ето. Тук как гори. Тук са крилата, които управляват курса. Тук ето така можем да я направим. И от другата страна е същото всъщност. Вижте. И може после пак да го правим. От тук гледат. Вижте, тук имат два контролни панела и от тук също гледат. Тук седи Кланси по принцип, а пък тук седи Дублон. На картинката е показано така. Тъй като виждате тук, че имат шурикени, ама тук шурикените не успях да ги сложа. Беше ми много трудно, затова не ги сложих. И мисля, че е много яко. Вижте, тук е знамето, всъщност. И това е. Сега ще ви покажа как стреля. Тук слагаме вътре едно пулче. Ето така. И вижте. Не мога много добре да стрелям така, така че чакайте. Ще го подпра. Ето, вижте. Вау! Ударих нещо.
Дано да не съм щупила нещо. И това е моето ново лего. Очаквайте след малко да пусна първия епизод на 3 сезон. И този кораб ще участва. Разбира се, ще участват и те. Извинете, че не ви ги показах тогава, но ги нямах. Да, те може би ще са от добрите. Няма да издам от кой са. И да, сега довиждане. И много ви благодаря за 40-те абоната. Те значат много за мен. И това е. Довиждане. Очаквайте първи епизод на 3 сезон. Чао!